Здравейте и добре дошли! Представете си, 1996-97 година хиперинфлацията удря България като цунами. Семейното богатство се трупаше в долари или марки, криеше се в супници и дюшеци, тъй като банковите услуги се превърнаха в мечешки. Хлябът струва стотици лева, спестяванията изчезват за часове. Хаос, глад, протести, правителства падат. И точно тогава, на 5 юли 1999 г. от 0 часа, бум, деноминация. 1000 стари лева стават един нов лев. Старият лев изчезва завинаги, появява се новият стабилен, с фиксиран курс към марката, после към еврото. Днес ще ви разкажа за серията от 1999 г., която ни съпътства през 27 години драма, триумфи и кризи до края на 2025 г. Повече факти, скрити детайли и истинска емоция. Готови ли сте за скитане през последните левове? Абонирайте се за канала ми Скамбанка. Безплатно е и така няма да пропуснете следващото видео. След хиперинфлацията и валутния борд, БНБ решава да заложи на духовното ни наследство като метафора за стабилност и национално единство. Нещо вечно и не политическо. Купюрата от 1 лев, емисия 99 година, единствена версия, между другото изтегляна 2015 година с монетата, на лицевата страна е Свети Иван Рилски, най-почитаният български светец и патрон на България в много контексти. На гърба Рилският манастир, най-големият и значим в България, пак свързано с светеца. Банкнотата има релефен знак за незрящи, малко хора го забелязват. Свети Иван Рилски е символ на българската духовност през вековете. Живял в пещера, постил години, символ на оцеляване в трудни времена, точно като нас през 97-ма. 2 лева, емисия 99 година, ревизия 2005, изтегляна е през 2015 година, заменена с монетата. На лицевата страна Паисий Хилендарски, автор на История славено-българска, бащата на българското възраждане. Паисий събужда българското самосъзнание. На гърба е истински колаж от ранни български исторически източници, което прави банкнотата мини-енциклопедия на националната идентичност. Тези малки банкноти се раждат от пепелта на катастрофата. Иван Костов стабилизира страната с валутен борд през 1997. През 2001 година следва шок за него. Цар Симеон II печели изборите и става премиер. Първият монарх в света, върнал се на власт демократично след 50 и повече години. Купюрата от 5 лева е част от серията от 1999 година с ревизии през 2009 и 2020. На лицевата страна е портрет на Иван Милев, един от най-емблематичните, но и трагични български художници. Истински гений, който умира едва на 29. Роден в Казанлък, баща му е бил овчар, а майка му бродирачка, което влияе силно на детското му възприятие за красота и фолклор. Днес може да видите негови картини в Националната галерия в София, както и в Художествената галерия в Казанлък. Пишете в коментар, ако сте от Казанлък. Поздрави! На гърба елементи от негови картини, жътва Баба Марта, включително автопортрет и мотиви от българския фолклор. Холограмната лента има стилизирано цвете от картината на Милев, цифрата 5 и мини текст лева. Преливат в различни цветове при наклон. При точен ъгъл се вижда този скрит ефект. За периода, в който тези банкноти започват да циркулират, ни приемат в НАТО през 2004, което ни дава сигурност след студената война. Влизаме в Европейския съюз през 2007, което ни отваря границите за свободно движение, но пък си имаме корупция. На Олимпиадата в Атина през 2004 печелим златни медали в борба, но и се случва най-големият обир на Олимпийски игри – среброто на Йордан Йосичев, което е с цената на злато за нас. Цар Симеон II, мечта, която се сбъдва и после се разпада. Направи много, остана неразбран. Като много други, историята ще ги оцени подобаващо. Купюрата от 10 лева, издадена 1999, ревизирана 2008 и 2020. На лицевата страна е Петър Берон, бащата на българското образование, автор на рибния буквар. На гърба астрономически инструменти, символизиращи неговите научни приноси. Берон е живял в изгнание през 19 век и е допринесъл за българското просвещение.
Григор Димитров достига топ 3 в света. Българското председателство на Съвета на ЕС през 2018 не поставя в центъра на събитията. Европа започва да говори за присъединяването на Западните Балкани. 20 лева от 1999, ревизирана през 2005, 2007 и 2020. Тя е посветена на Стефан Стамболов, най-емблематичният и противоречив политик от освобождението до края на 19 век. Журналист, поет, революционер, министър-председател. Изборът му за 20-левката е символичен връх в серията след деноминацията. Стамболов е бащата на независимата политика след руско-турската война, точно както новите левове символизират стабилност след хиперинфлацията. На обратната страна има скрит исторически колаж – сградата на Народното събрание, където той е доминирал, скулптури от Орлов мост и Лъвов мост София, построени по негово време, като символи на възхода, елементи от ръкостискане, символ на дипломация. Това не е случайно. Мостовете са връзката между минало и настояще, а дизайнът подчертава неговата роля в урбанизацията и модернизацията на столицата. През 2005 година е издадена юбилейна банкнота от 20 лева за 120 години БНБ с иновативна Verify защита, една от най-красивите и защитени банкноти в света според експерти. $50 лева е посветена на Пенчо Славейков, поет, есеист, критик, син на Петко Славейков, ключова фигура в българската литература, който приобщава България към европейският модернизъм и символизъм. На лицевата страна е негов портрет и фрагменти от сградите на Народния театър Иван Вазов и Националната библиотека Свети Кирил и Методий. Двете ключови културни институции, свързани с литературата и театъра, дори и по негово време. На обратната страна скрит литературен колаж, фрагменти от творби на Пенчо, ръкописи, стихове, рисунка на птица, от неговите стихосбирки, символ на свобода и поезия, силует на поетесата Мара Белчева, негова спътница и муза в последните години, която остава скрита в сянка на гърба, емоционален намек за неговата трагична съдба и ранна смърт в чужбина. Пенчо и Мара са разделени на двете страни на банкнотата, точно както в живота им. Той умира на 46 в Италия, тя остава в България. Банкнотата от 100 лева, емисия 2003 година, на лицевата страна виждаме портрет на Алеко Константинов. Български писател, публицист, основоположник на организирания туризъм в България. Елементи свързани с туристическото движение, силуети на планинари, компас, туристическа значка. Холографска лента отляво, надпис Българска народна банка и 100 лева. Воден знак, портрет на Алеко Константинов и електротип БНБ. На обратната страна рисунка на Алеко Константинов отдясно, централно книгата му Бай Ганьо, невероятни разкази от една съвременна България, класика на българската сатира, елементи от живота и творчеството му, пътешествия, туризъм, алпийски мотиви. Тези левове преживяха края на един свят и раждането на нов. Дайте лайк, абонамент и до следващото драматично скитане. Благодаря ви и до скоро!